кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Приоритет остава обезпечаването с апаратура и медикаменти на филиал Петрич при Югозападна болница на прага на петата COVID вълна, каза в отговор на наши въпроси днес кметът на общината Димитър Бръчков. Направени след съгласуване с лекарите са поръчки за ново медицинско оборудване, включително допълнителни кислородни апарати, в това число и мобилни. Това, което зависи от нас като общинско ръководство и от страна на болничното ръководство, се прави, посочи кметът. Това, което беше поръчано, е за отделението по реанимация, нов апарат за механична вентилация, съвсем нови 6 реанимационни легла, които в болница Петрич не са сменявани в десетки години, съвсем нови ще бъдат като оборудвани, като те ще дойдат още тази седмица, се очаква да са тук, налични, да бъдат, разбира се, монтирани. Допълнителното, което мога да кажа, е, че вече имаме 100% обезпеченост с системата на кислород във всяко едно отделение, до всяко едно легло за болно лежащи, което е един огромен плюс за всички нас като болници и допълнително оборудване. Знаете, още преди нова година коментирахме, че освен на съда, който е за кислород 3 тонния, се монтираха и два допълнителни по 1 тон. Съжаление, по време на пандемията наблюдавахме една тенденция, в която зареждането с кислород беше буквално през президент. Това ще ни позволи тези допълнителни апарати, които са монтирани, и малко повече като аванс, една възможност и като резервни обеми, които са за болницата. Другото нещо, което е много важно, допълнително си закупих и два мобилни апарата за високопоточен кислород. Тези мобилни апарати са предоставени на вътрешно отделение и на инфекциозно отделение, където и плюс неврологично, където са изключително много натоварването, когато става COVID пандемията. Важно е да се отбележи, разбира се, особено по време на зимния период, въпреки че за сега зимата е благосклонна като климатични условия, че във връзка и с тази тенденция, която се наблюдава с повишаването на цените на газ, електроенергия и така нататък, решихме, направи се едно обследване и обявихме една поръчка, която е за съвсем нов котел и съвсем нова горелка, която да бъдат монтирани в болницата. Нали? Тези, които са старите, са изключително енергоемки, а и са вече на 7-8 години, което има вероятност, рискуваме при една определена ситуация да останем без отопление абсолютно цялата болница. В момента капацитета на болницата, в момента не, но по време на COVID-пандемията знаем, че не е на 100%, а на 120% пълняемост на болница, така че не мога да рискуваме. Обявена е тази поръчка, тя приключва, така че има избран изпълнител, който много бързо ще има възможност да монтира именно новата горелка, новото котелно и допълнителна инсталация към всички тях, за да мога да спазим всички условия за енергоемкост и да бъде и най-вече сигурност за всеки един пациент и служителите на болницата. Господин Бръчков, истина ли е, че рентгенолога на болницата в Петрич, доктор Апостолов, е напуснал и какъв е риска от тук насетне? Има ли вариант, при който общината вече е реагирала? Търси ли се такъв специалист, защото особено в условията, а и не само на COVID-пандемия, а това е едно възлово отделение? Вижте, как ще потвърди и доктор Гетова, най-големият проблем в България именно са специалистите. Това не е тайна за никой. Да, доктор Апостолов напусна по свое желание. Изказвам своите благодарности към него като кмет на община Петрич и като жител на община Петрич, защото той беше по време на най-сериозната епидемия в болницата и наистина имаше едно огромно натоварване. Той си има своите лични причини, поради които е решил. Така че моето уважение и благодарност, разбира се, още един път да се повторя. И ние като община Петрич и болнично ръководство полагаме всякакви усилия, възможности, срещи, така че да подсигуриме една непрекъснатост на процеса. Има редица неудобства, които за момента се появяват, но пак казвам, аз съм оптимист в намирането и решението на този проблем, който е факт. Това, което искам да добавя, че общите инвестиции към този момент за филиал Петрич на болница Югозападна, заедно с отоплението и цялата апаратура, ще бъде в рамките на около близо 300 000 лева. Новата поръчена апаратура се очаква да бъде получена преди прогнозирания пик на петата COVID вълна на пандемията, допълни още кметът. Градоначалникът обяви също, че в Петрич днес е родено първото бебе за новата година. Първото дете за родено в отделението в Петрич, родилното отделение в Петрич е момиченце, Ивон, 3500, здрава. Надявам се да бъде един посланник за
по-хубава година за всички нас, по-добри неща да ни се случват, разбира се, и най-вече да бъде здрава. Радвам се, че тази година в отделението в Петрич са родени 223 деца, което е една положителна статистика и градираща във времето. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.